Така, вече сме с Виктор. Голямо удоволствие да седнем с него днес, да си говорим, след като написа екстендед тестото си по Computer Science, да си поговорим за целият този процес. Така, здрасти, Вики. Здрасти. Как си избра темата за есето? Имаш ли някакви колебания в коя област да бъде? Не, аз също от началото мислих да избера акцентът ми да бъде върху темата Computer Science. Защо още в началото го избра това? Понеже принципно Computer Science ми е най-интересният филд за обучение. Може би защо искам и да имам и кариера в този филд. Но, да. И мислих, че ще бъде удачно да направи есето си. А research question, на колко сложно беше да го избереш? Еми, в началото почнах с по-различен research question, който се промени в последствие. Каква беше причината да се промени? Тръгнах да ресърчвам по-фокусирано и просто се изгубих. Тръгнах да ресърчвам много и изгубих фокуса всъщност на първата тема. И по едно време осъзнах, че накъдето съм тръгнал, мога да ще по-лесно просто сменя темата, отколкото да се... Тоест темата беше много обхватна, може би, много голяма и нямаше го фокуса. Да, и просто после я фокусирах буквално. Да. С какви предизвикателства и трудности се сблъска в целия процес? Значи говорим от ресърча през обработка на информацията, валидиране, писане на есе. Най-трудно бих казал, че беше... Понеже темата беше нова за мен и трябваше да науча много нови неща и в същото време пък нямах хубаво структуриран план за това, да кажем, дедлайнове да си сложи, нямах такъв план и бих казал, че времето не бях всъщност добре с времето, не го бях менеджирал добре, но иначе трябваше твърде много да ресърчвам и както казах, по едно време се изгубих просто в ресърч и загубих фокуса. Но бих казал, че това беше. Това бяха трудно се предизвикателства, т.е. тайм менеджмент и селф менеджмент са сериозни умения, които не си използвал май. А ако погледнеш iBeaver на Profiler, кои от 10-те... Кои се виждам? Кои използва в приписането 10-то и които ще са ти полезни по-напред, за напред? Значи със сигурност бих казал, че съм Inquirer заради целия research, който направих. Отделно бих казал, че съм open-minded, понеже свърсах две доста... доста крайни сфери на видеоигрите и структури от данни, които... Не бих казал, че е много странно, ако трябва да говорим по същество, но... Беше странно за мен, понеже просто бяха два различни интереса. Да. И... мисля, че е това. Доволен. Всъщност, имаше ли някакво разочарование в целия този процес? Възникна ли в тебе някакво разочарование? Не, аз съм... Мисля, че каквото исках да напиша, го написах. Мисля, че ресърч, който направих, го обясних. И... Тоест, сблъскването с трудности и с предизвикателства не могат да те накарат да се разочароваш. Не. Беше... Даже се чувствам удовлетворен с това, което написах, понеже беше първата ми така по-голяма работа. И по-сериозна, може би. Която бях писал. И вярвам, че стана добър текст. Поне за мене. Може ли да кажем, че тази тема, по която ти писа, ще продължава да ти е интересна и да четеш за нея, да се занимаваш дори професионално в един момент? Определено. Аз принципно винаги съм се вълнувал от такъв перформанс на различни програми, на различни компютри и сега като писах и за Beagle нотацията също ми стана по-ясно, понеже винаги съм мислял, че нотацията, например, проверява колко бързо работи една програма, не всъщност колко, какъв перформанс има. Не бях правил тази връзка между... Чаква в такава време... дълбочина и не мисля, че е много сериозен фактор при разработката. Не, знаех, че е сериозен, но бях го разбрал по съвсем различен начин. Не го бях разбрал като... как да кажеш, като quality на... Представяне на... Като, и като качество на кода, разбира се. Да, като качество и бързина бях го разбрал само като... само като скорост. Не го бях разбрал като скорост, спрямо качество. Да, и... разбира се. Какво научи за себе си, като учиш човек? И можеш ли изобщо да се наречеш учиш? Да. Определено, понеже научих доста нови неща. Обаче бих казал, че разбрах, че трябва по-добре да си
менеджирам времето, че може би не трябва да прокрастинирам, да не трябва да оставам нещо за утре, за писане сякаш. Просто ако имам време, сега трябва да го напиша, да не... понеже аз много отлагам писането. И мисля, че това ми изиграе лоша шега. Да, това винаги играе лоша шега, повярвай ми. Ако сега трябваше да почнеш от начало да пишеш Extended Essay, какво би променил? Тема, research question, въобще начин по който работиш, какво би променил? Е, начинът по който работя, със сигурност. Мисля, темата... че ще направя по-голяма документация за какво правя. И, например, щях да запазвам сайтовете, които съм поглеждал, например, за да си спомня някакви работи. Темата... Тоест организацията на информацията? Организацията, със сигурност, да. Темата може би бих сменил не в... не в видеоигри, може би... Темата пак ще ти бъде вероятно компютърния наук, да, пак ще просто въпросът ще бъде в друга посока. Да, именно. Добре, а как целият този опит по писане на есето с всичките трудности и предизвикателства и удовлетвореност после от свършената работа, как това те подготвя за по-натам, за университета, за кариера? Както казвам, мисля, че как да си осъзна колко е важно да... Мисля, че ще е огромна... на полза. Огромна полза, сигурност. Може би факт пак да не отлагам също ще бъде. Това да си записвам, да си организирам записки. Източници със сигурност, да. А дълбочината, в която ресърчваш, т.е. защото може би за първи път си се сблъскал с толкова сериозен и дълбок ресърч. Ми той, на мен ми беше интересно. Ме беше интересно да науча новите неща, за които писах реално. За различните структури от данни, понеже допреди това бях и чул само какво правят. Като и... понятие, да, като понятие, даже не бях използвал. Какво има отзад, да. Да. И сега просто ми стана по-интересно. Реално аз се загубих в research, понеже колкото ново научих, винаги имаше нещо друго ново и иска да това го науча. Това така винаги, да. Това е. И просто ставаше интересно. И... Добре, тези, които са след вас, наши ученици, които са в година първа, които ми предстоите първа да започнат да пишат Extended Essay, какво би ги посъветвал? Независимо в коя област ще го пишат, нали? Да не отлагат есето. Да не отлагат есето и реално просто да... Да са добре организирани. Да са организацията, да не отлагат писането. Да запазват, нали, сайтове и източници и реално... Трябва ли да отделят повече време да помислят за темата и за research question? Не, реално не мисля, че темата... Реално трябва да помислят каква област да им бъде. Да, темата не бих казал, че проблем. Понеже ако ти е интересно по физика, вярно, че всяка дълбока тема по физика ще бъде интересна. Или, например, с Computer Science, не бих казал, че ако не беше... Бих казал, че даже да не беше структури, да ни пак ще бъде интересно. Добре, благодаря ти, Викторе, желая ти успех.